Уважаема госпожо Атанасова, да, не само Вие се срещате с тия хора, срещаме се и ние. Срещаме се с Людмил още от 2016 година, когато той беше на протестите и когато министър беше Зорница Русинова. И той още тогава си каза болката човека, само че не го чухте. Сега пак не го чувате. И ще ви кажа само, че не е важно само да се слушат хората, ми е важно да се чуват. Защото между слушане и чуване има много разлика. Сега аз още нещо искам да ви питам, въпреки че Вие казахте, че няма да говорите за кой е присъствал, кой е отсъствал. Ма как може, как имате очи от тази трибуна да говорите за отсъствие, когато министър-председателя в една парламентарна република се явил за една година, година и половина, два пъти в парламента? Може ли такова безочие, такова дебилочие? Господин отговорете Гяков на този въпрос. Как в една парламентарна република министър-председателя за една година присъства два пъти в парламента да отговаря на въпрос? Колкото и да подвиквате от място, на мен може да ми обяснявате и да ми подвиквате, но на българския народ не може да му обясните защо министър-председателя го няма и да обяснява за какво става въпрос. Защото може би се е преместил да живее в Брюксел и не знам. И още нещо, значи и Вие, госпожо Атанасова, декларирахте, че ще подкрепите излизането в ваканция. Преди малко Волен Сидеров каза, че ще подкрепи, което предполага, че и цялата група ще подкрепи лишаването от ваканция в полза на решаването на проблема на хората с увреждане. И сега накрая при гласуването ще видим колко от вас ще се изпълнят така заканата или пък подкрепата към това нещо. Защото много е лесно да се говори с смирен тон и да се правим на добри при тия хора, които имат проблеми отвън. Защо не излезете да им обясните, като казвате, че закон ще правите, ще им решите проблемите? Излезте навън и го обяснете. Времето, господин Гьоков, благодаря Ви.